Здравейте, скъпи избиратели! Миналата година, когато влязох в парламента, ми хареса идеята, че той участва в много организации за самото училище, за всякакви дейности, за Коледа, за Великден, съвсем нормални празници. Така, искам да стана председател по проста причина, че имам идеи, които смятам, че ще променят това, което се случва в ученическия парламент, че ще възвърна това, което преди се е смятало за него. И да, това общо взето.